наши почитатели от YouTube, аз съм Лукебос. Днеска снимаме инфо. Не, днеска ще... Днеска ще снимам едно инфо за... Къде ще снимаме от сега нататък, в един много готин сървър, където аз съм VIP. Да. Сега, както виждате, имаме мишки на къщата. Да, ето. What the fuck, защо не мога да летя? Флай! Спрял си с флая. Не съм, так ми се го пусна. What the fuck? Както виждате, Лукебос не може да лети. Абе, сега ще се върне. И да, новината е, че ще снимаме тук, да. Имаме мишки, ето ги. О, фък. Да, това ни е къщата. От сега нататък тук ще снимаме от Survivor и в Тулеги. И в някои епизода ще снимаме на Terra Racing. Да, скоро ще си стегла Terra Racing и ще снимаме на Terra Racing. Не, то му се зарежда. 2 дни ще става и вече се случва. Те тая. Да, нищо. Да. Съботата и неделя няма да съм в Майнкрафт. Или бе? Да. Що? Защото отивам на... И така, ама не обстрим, къде каза, че отиваш? А? Къде каза, че отиваш? Защо искаш да казвам? Какво? Защо искаш да казвам? Ами окей, не казвай. Такова. Понякога може и да снимаме на Terra Racing, както казахме. Преди 5 секунди. Да. Уоу! Паднали са някакъв. Уоу, как тоя... Да ни казвам това. Живаняк! То с къщата ми грипа, бе. Не опитва се да влезе. Да. Може и да направят някои нови подобрения на Terra Racing. Затвори! И да, ето го Дани. Това е овнера, така да се каже. Да, един от овнерите. Аре, да влезем в къщата. Не. Един мой приятел в училище, приятел Ден, ми каза, че ще направят ново подобрение на Terra, както да кажем. Че ще станем 200 левел. Крайния беше преди 60, ама не е верно. И той си е лъжа, нали? Да. Той си е коледна лъжа. Това си е чист номер. Окей. Да, ще почнем втория клип на Terra Racing. Точно когато си правим герои. Има филмани, има гьосници, такива работи. Да, ще играем също и на Transformice. Остана! Transformice, нали? Да, и на Transformice ще играем. Добре, аре да приключваме клипа, ела до мене. Да, и сега ще почваме 5 смешни смешни случки, които се случиха на Манел 3 и Лукебол 25. Докато не снимаме се случиха тези неща, но заснехме да видите какви неща се случиха. И да, ще се върнем малко. Тук рекламите. О, пари да лягаме да спиваме то вечер. Окей, да лягаме.
What the fuck? Оф, Луке, има... Да? имаме ли картоф? Какъв картон, бе? Картоф като обикновен картоф. ОМГ! О, аз излизам, човек. Той джакузито, ако искаш, не те знам. Ще гледам градинката. Да, тя малко пораснала, да. Ще обира, чули? Да. Обрах я. Абе, Луке, бол. Затваряй вратата, че става течение тук. Искаш да станем такова Студеноландия. What the fuck? О, аз ще вляза в баната. Окей. Това е тази дъска тук. Я да видим. О, какво става? Не! Не! О, не, защо? Защо? Какво си направил, Манелк 3? Ами, беше много дълга история. Слушах си Санта едно време. Че ми е скучно. Някакво да правя. Я да се покъпя в банката. Скучно ми е. Затова закърчих това с нова дъска и... Димитър, мамата вика. Мамата вика. Това била историята. Да, това беше цялата ми история, която се случи в тази дъска. Добре. Защо?